Здравейте, аз съм Драме и както виждате, днес ще играем на Critical Ops. И сега мисля да не правя сървърс, а да видя направен. И вие ще толкова малко, но може и по-малко. Не, е тук. What's the Fuse? Може да е на Deathmatch, който е 100 пъти по-добре. Я. Не! Прецаках се! Тука. Join D. What? Добре. Ок. Окей, хора. Сега се опитвам някак да си наглася микрофона, така че да се чувам, да се чувам по-добре. Така. Мисля, че добре се чува. Хайде, 2, 1, go! Мафи. What the fuck? Добре. Бим. С този пистолет ще съм си. Да, почвам. Скин. Това пистолет със скин. Добре, хора. Мисля, ето тук. Да стоя, съжалявам, че не виждате пълно екрана. Но, така. Ето тук ще стоим, някой ако дойде приятел. Ние ще пазим. И мисля, че сега е време за мен, бе! Така, хора. Убихме единия. Но бомбата ще гръмне. Кабам! Чакай, бе! Аз те убих ли един? Аз убих ли? Трябва да се зачита. What the... Вземаме на руска. Този път, хора, ще пазя при Б. Ей така за разнообразие. Но майче... Прия! Да. Добре, хора. Убиха ни. Вау. Много як скин. Оставам. Пи. Ок.
Дайте сега, хора, ще вземем М4. Той се уся с тази си пушка, а ние сега ще дадем ето тук и ще се метнем. И ще минем L3. Чакайте. Мръйте. Фак. Добре, хора. What the fuck? Аз съм на първо място. Добре, хора. Сега пак ще тръгна по същия път. Нашка. Рип! Чакай. Да, насам. Какво прави пак? После от тук. Фак! Умре! Ето да някой умре! Ага, само той ли? Кевин Хун 99, двойно от терористите, дами и господа. Ето това е си терорист. Аз съм си все още на първо място. Не са ме изместили. Това го убиха, дами и господа. Хей! Опа. Мисля да си спестявам парите. Сега пак ще използвам мишката ми. Понякога така бъгли. Само че този път ще използвам така. Ах, тия зми! В гръб ще ни дойдат, а? Джойнди! Тук не знам защо съм се кръстил Джойнди. Ага! Защо тази тъпа мишка? Хайде де... Не! Да, чак са! Нали? Като вече... Още малко и ще ма бият. Ще минат над мене. Хора... Мисля, че виждаме. Убихме човекът с бомбата. Аз ще охранявам бомбата, хора. Хедшот! Абе, аз тук съм най-добрия, хора. Тук тия слабакаши. Добре, още някакъв джойна. Още един. Брока. Хедшот. Сега. Фак! Да, такива доста трудно ще ме настигнат според мен. Така, чакайте да си сваля. Ага!
Гледайте го, хора, гледайте го, просто гледайте го. Не мога да сменя. Чакайте. То, аз още малко и ще лепна, докато го гледам. Гледайте го, бе. Ахо, лелей. Тръгни, бе. Гледайте го, хора, гледайте го, просто. Разгъли да го убият. Леле. Ама къбе, гледайте ги. А играта ми върви. Леле! Не ми казвайте, че той е... И сега ще ги оттепат. What the fuck? Тя са много леве. Тя трябва да ги бална някак. А да, знаех как. Ще бъде супер. Добре, хора, поне се опитах 10 кило. Дайте. Сега пушка. Я не имам скин. Как го убих? Не, ти е пахис. Ах, леле, това го мразя. Добре, хора, мисля това да е всичко за този клип. Надявам се да ви е харесал. Харесайте, абонирайте се, това всичко. Аз бях Драме, надявам се да ви е харесал.